Ала слънце, не се чува, не се чува. Сега внимавайте, запазете спокойствие, защото ще кажа нещо, от което вие всички ще онемеете. Катерина е само на 7 години. Има 20 златни медала от конкурси. 20 и Гран При. Нали слънце? Не те чувам на микрофон. Не ти работи микрофона, но я да ме поставя. Да, чувам те. Кате, мила Кате, красива Кате, коя песен ще изпееш, слънце? Коледа е тук. Коледа е тук. Тя е от Art Voice Center.